Плей! Някакъв битбокс чувам. Детето се разцепва от кеф. Да, между другото, моят човек, да ви кажа, че го познавам, изкуствения, какво говоря, професионалния скейтбордист ги праше някъде такива. Айде, ходи да хъркаш. Тън, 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 тън. Мисията е невъзможна за котки, обаче. Уоу. Това... Ситроен ли? Какво е? Ситроен май. Ба, си прилитането направо. Докато мигнеш и... Без да гледаш впечатлящо. Това какво трябва да е? Някаква доставка. Това е робот такъв, който ти доставя до стаята. Яко. 2023-та, бейби. Булката показва барове. Това малкото от никаква възраст разцепва. Какво е това са? Някакъв часовник ли трябва да е? Аха. И на всяка една минута се зануля и се пише на ново. Яко. Такива скини съм виждал за колена. Не е лошо по принцип. Това е лут. Свири на 68 инструмент. Ох. Какво беше това е? Някакъв гето гимнастик. Та ги разцеп. А то с тази косачка къде е тръгнал, макар че като гледам... Чай, това как така седи... Как така седи във въздуха, бе? Аха, и там е схемата. Ето ви Дюнер. Това отлет ли е този меч? Май. Това беше малко тъпо, обаче пък ето като гледам колко ски има по себе си, не мога да го бутнеш. Ако паднеш, ще пада докато свърши планината. Много яко са го направили. Да, и само от едно място се вижда цялата снимка. Между другото, доста добър изглежда този скутър за човек, дето прави такива трикове. Значи, освен кучетата и котките обичат да се забавляват. Не знаех.
Това селфи стик ли трябва да е, да го държи? Не мога да разбера. Или го върти? Не мога да разбера. Оха, брутален коктейл. Допи ми се нещо с праскова. Стига бе, то му падна колелото и си сложи ново във въздуха. Това е приятелчета. Значи всъщност мога да има... Мога да има приятелство между всякакви животни. И какво, когато баща ти не може да се занимава, те връзва за дрона и те дърпат? Да си знае. Яко. Това е най-добре танцуващото куче, което съм виждал между другото. И сега какво ще ходиш до коша и ще вкараш? Не. Това изглежда много плашещо. Това ли беше? Тая е за там. Майко. То мина на този с парашута. Кай, честно. Какво правиш, бъртле? Нещо не мога да видя, но е... ходи на крака, се чуда какво става. Това е баланс с козичка. Овцичка прави баланс с козичка. Ти какво се опитваш да направиш, бе? Сега на брадичката си я задържа. Смият. There's also Abe Wickham's 90cm cube and Gavin Wall China's 70cm Голяма мъка. cube. Представяш си да объркаш после да си 20 стъпки назад. Това мога да направиш мускули, не знам дали ще поумнеш. Let's do the current stars. Snoop Dogg. Bruno Mars. То филтър, между другото, е доста зле на фона на тези филтри, които има в момента. Juicy J. We are the world.